Щастлив съм, че в седмицата, в която честваме 24 май, Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост, имах възможността да се срещна с учениците от 16-то училище в град София. Трябва много да се подкрепяте. Трябва да бъдете много единни. Всички тези учители, всички тези преподаватели, които са всеки ден с вас, трябва да ги слушате какво ви казват. Това са едни от най-ценните неща, тяхните съвети, защото те ще ви развият още повече като хора. Вие още сте малки да помагате на хора в нужда, които са по улиците, както аз ходя постоянно. На първо място вие трябва да се стремите да си помагате вие. В училище, в спорт, във всичко останало да помагате на вашите учители. Когато искате те да ви покажат нещо, вие да ги слушате. Защото повярвайте ми, те дават сърце и душа за вас, да ви научат. Родителите ви винаги ще ви показват също всичко, което трябва да надграждате, за да може да ставате всеки един ден все по-добри хора. Много често се случва в училище, особено във вашата възраст, някой път да стигате до крайности в подигравките един към друг. Не бива това да се случва, защото не е окей, когато някой се подиграва на някой друг. Сега е времето вие да се забавлявате, вие да сте едини, да сте заедно, да изпитвате удоволствие, когато идвате на училище. Да учите заедно, да надграждате заедно, да се подкрепяте във всеки един момент. След вдъхновяващия ни разговор с учениците, поиграхме заедно в футбол и се забавлявахме истински. Използвам случая отново да благодаря за сърдечната покана и топлото посрещане от страна на учениците, преподавателите и всички присъстващи на събитието. Срещата с децата беше не просто вдъхновяваща, а истински емоционална. Техните усмивки и неподправен ентусиазъм я направиха незабравима.